Здравейте на всички, аз съм NoTanks, с мен е Нико, Пиксел и Дими и продължаваме с хейстовете, с сетъпите. Здраво напред, Doomsday, майка. Как сте го чуете? Добър вечер. Това е втория акт, това са вторите хейстове, т.е. втория хейст, който правим. Много луксозно се придвижваме тук с някакви визуала. Чувствам се като някакъв много сериозен играч. Охо. Какво ще правим сега тук? Някой знае ли или? Ами, тоя хейст е с някаква подводница, аз трябваше да влезе да вие да видите. С подводница? Да, да, да. Само че точно мисля, че към края това с подводница правим подготовката при ера, после правим сетъпа и след това чак, нали, основната част. Това е втори акт? Да, втори акт и в случая тук са 4, 8, значи 4 при ера, 8 сетъпа, 4 сетъпа и после основния хейст. Гранд финала. Е, е пиксел срещу нас. Е, майко пиксел! Много е сцепен този джетпак. Чакай, че за момент чакай да излезна от колата. А, това не е като да не се е случвало. Да, няма да запарите. А, пиксел значи, много сцепен. Една секунда оставам от компютъра и котката се качива по кутията и леги. Няма как. Аз бях сложил тук телефон да се зарежда на някакво друго място и тя беше легнала отгоре върху него. Защото, нали, като се зарежда и се заграва. Ма пиксел е нещо, фукаш ли са, не мога да разбера. Не, бе, много е добро, бе. Как слеза го взрива. Много е сцепено, бе. Уй, мак. Само не се удариш някоя жица, бац. Да фане тока, бац. Тук е... Тресне тока. Да стане предпечен пиксел. Печени пиксели. Що се отдалечава? О, пиксел, чакай, че да не го взривиш това. Да, бе, да, аз за това не стрелям на там, аз стрелям патрухите, които идват трябва. Трябва да ги изпиемате, е. Не! Ей, кой го гърна, бе? Не знам, аз горя. Бе, вие какво се дестройна? Не се взривявате повече, защото да не взривяме това раята, който е трябва да вземем. Той е обърнат, така е. Дали мога да се кача? То мисля, че няма ни го даде повече. Не, не, ще даде май. Няма как да го обърнем, трябва да го сблъскаме с нещо, може би. Моля го бъсна, че... Трябва полицейско. Да. Трябва да взема това. Аз вече мене ми свършиха ракетите на стана. Кой свърши тази беля? Да си признаем веднага. Е, сега гръмна. Може и аз да съм го направил. Гръмна кола. Колонката гръмна на стана. Чайте, че те идват още отзад. Стрелете ги, аз се опитам да обърна това. На, рип джетпак. Добре, обърна го. Обърна го? Обърна се обърна. Абе, аз съм мастъра. Качвайте се при мен. Браво, не, ти не си мастъра, ти си Нико. Нико, убиваш ме в момента, моля те, махни се. А, върху тебе ли бях? Е, извиняй. Ex-Master Gaming, мерси още веднъж, баце, поздрави, весели празници. Тук ти чета с декора. Само обаче няма да мога, няма да мога звъна на Лестър, предполагам. Е, това ли ще можем, а той идеята да избяга. Не сега ще... Ще избягаме? Тега, да. Много ясно, ще избягаме. Аз му звъня. Не бе, няма да има. Това е кога се жил това тук, брат. Чак, чак, чак. Това много смешно се обърна. Давай, с едно задницата е някаква... Вече ни гони полиция. От картон. Всичко е точно. А, не ни гони полиция, супер. Тонго-бонго. Защото не виждам на къде трябва.
Ма Дими, нали знаеш, че те гони полиция още? Не, не ме гони, спокойно. Че е тъмбоза? Не, не. Давайте, е тук ви трескам маркер. Не бе, аз имам waypoint, бе. А, имаш ли? На 6 км. Много яко. Аз отзад мога да се показвам и стрелям. Да, но не е желателно. Затвържи ще в тази течение ще ви настине врата. Не, не, не. Вярно, как се отвори отзад? Какво остана? Опа! Виж като сам се затваря студена му. Изгасна лампата ли? Нещо изгасна вътре. А между другото, десния ни фад не работи. Да минем през някакъв сервис, ако трябва. Тя тази лампа баце, защото аз отварям вратата и тогава се отварям. А, верно, верно, да, да. Да. Направим се сега, сега направим. Дими, да ти отворя и другата направо влезе с колата. Да, да. Да, я влез направо. Ще го направим като бърз яростник, че се направим някаква. Да, направим някаква сцена. Да пресъздадеме някаква сцена от бързи и яростни от GTA. Браво, браво. Това, че постоянно се взима някакъв експириенс. Е, това е доста слабичък смисъл. Е, зачем? По-добре от нещо, не? Кадават, взема и се казали хората. Ехе! Браво, Дим. Дим, какво става? Всичко е наред обаче, виж. Да. Get back in the game. Ами, тук се караме. Я да видя вътре как изглежда това. Какво става? Нико много си спокоен. Ебе, пуснах малко сирени да мога да отбиват те от пътя. Виж колко е ходно кръвен. Много е ходно кръвен, ти не мигваш дори. Чай, че се чудих дали не ми е пусната камера. Да. Ти как караш по стара решетка, бе? Мене не е било неудобно. Да, направо стара решетка ми. Няма да мога да карам аз. Е, не, аз съм на third person. Не, аз. Майтап се естествено. Представ си да караш през стара решетка. Но ми е интересно. Ще бъде хубаво и на real life, ако може. Тия слот, мод там. Какво, защо? Не знам, не е отдолу удобно така. Направо, нищо да е. Тук отгоре не е. Какво? Добре, сега... А тази кола от коя стои тук? Бебето е тук, да. Ви предлагам да влезете с мен за това, защото може пак някакви пича да да... Вероятно не то само е в началото. Аз съм ги гледал всичките, че не ми се влизах. А, минали последния... Такова минали го последния сета? Да, гледаме всичко. Не, но това съм го минал. Това с подводници са целия. Привет на всички. Здравейте. Но е яко. Ама има един бък, който става вътре в подводницата по някой път. Не ти дава... След като излезнеш да плуваш бързо и да ходиш бързо. Някакво много бъгнато. Вече дано не стане и този път. Тук колко финно минахме. Тук няма да чак колко финно. А ти никой не си ги правил така ли? Еми аз го чакам кочето да мога клипове да правя. Никой имаше респект. Чакай да слизам аз. Как слезнах ти? X-Buster Gaming, разбира се, бати, поздрави. Специални поздрави на... т.е. привет на United Forever. Поздрави, машини. О, къде сме тук? Охо! Тивам директно на пустам другата част. То сега ще има ли някакъв... Еми, аз това се чудих, но мисля, че само в
началото това, което вие не го видяхте, защото не влезнахте с мен, което беше малко по-дълго мисля, само това е късцената, която беше. Сега не знам дали ще има. Не трябва да няма. Мисля, ще ли има? Пускай, не, не. Не, няма късцена. Следаме тук при аптечката. Пускай го. Вуп, пускай го. Че не се издър... А какви сме ние такива, бе? Аз това играх на лояк. Ски, какви сме някакви извънземни, бе, бата? Чай, тастера цък на рейди. Извиняй. Мико. Да, чай, че си избирам това. Когато се внимавайте с тази мисия на хангара, много е трудно и доста хора... И доста трябва хора да убивате. Аз като я правих си момчета, поне 10 пъти умрях. Аз съм си взел курумата, тъй че няма никакви яда. Ми, то не мога влезе си... курума вътре. Къде, бе? В хангара. Аз съм го направил, ама не помня. О, къде. Видяхте ли някакво морско конче прелетя, бе? Морско конче ли? Да, бе, прелетя някакво жълто морско конче. Или аз съм... Не. Мале, как ще я отгледам с това колега? Цъкна с контрол. Какво ще ходим до там? Ми всеки с него да си кола, защото няма значение там върнат гарай. Аз се качвам бронирано. Моето бронирано бебе. Ей, пиксел, какво прави? Тук пиксел, право. Излита, батко. Ми пика не се издържа. Избута. Кастира, пиксел, какво става? Айде, айде. Ооо! Чекай, че скочи Газандра. Всичко нарекле. Ооо, Нико! Кот се държи да е първи. Ооо, чакай, че кот сто! Това направих трябва да учат. А вие турите са, аз се извиняй. Чакай, сега се не възпълнява. По пъто. И потегляме за 700 надолу. Нещо на това човека. Чува се някакъв штрака, ами така чувам се на някакъв штрака. Не, не знам, може странно ми се чуеш. Не съм спра. Верно е пърс. Не, от никого. Не, аз не съм с механично кой е пърс. А що се чува така? Не, аз не знам. Натурата на Нико се включва в игра. Не бе, не съм аз това в момент. От пиксел. Сега спря. Да. Пиксел. Мене ли? Не, от аз виждам, че от ми. Не, от тебе не. Чува от тебе излиза зеленото гръбче. Чува от сега. Само W съм натиснал в момента и чувам някаква друга клавиатура. Добре, всички мъкваме и се чуя само. Ей, чакай, че изпуснах тук пряката. Защото гледам другия, човек казва другия телевизор. Съвсем бъгнах тук. Ма не, не е изключени от мен да се чува, защото... Не бе, то важно е да стигнем до решението на проблема. То е възможно и аз да чувам някакви звуци. От други измерения. Това е всички да си купим клавиатури с черни си чу. Сините са супер шумни. Никой няма да гледа стрими. Или ще гледат хората с някакви тапи. Аз казах черни. Да, няма. Аз предлагам да е брутално. С сини обаче да си сложим нещо за штрака още. Айде да влизаме. Кейт иска да ме гази. Кой? Чакайте, аз не мога да стигна, момчета. Как прескочи? Чакайте, че тук обърка на път за 16. Ай, поселя в тебе, между другото май не мога да те пусна. Защото кога да. А, да, я чакай, я ме пусни. Треси. Какво става, бе? А, това не трескиш.
Просто аз качвам отгоре. Я прескочи я. Къде сте тук, момче? Ей. Какво правим тук? Сега влизаме вътре и ще се бием много трудно. Трябва да се крием по ъглите. Ами аре, давай, слизайте и да почва. Правилно, момче. С... Ето се пуска най-движно, знаете. Добре. Е, бе, не. Ех, то взимато много ги разбира той гътата. Дими, ти си ми любимия най-движен. Ето кой, крича по лице, сега тук вясли, знаете, не ръши. Лезат хора. Ние не трябва да ляло. Как е? Чак се, ето. Ница на ембуш. И отгоре ли има, бе? Братата си на всяка екера. Проблема е, че не трябва да това най-движен обаче не показва особено, да. Не помага особено много. Какво поправи тук с ти оръжие? Аз мини гънача поле. Даже изобщо не помага това. Мале, тук съм ясни. Аз нищо не... Горе има снайпери, брато. Аз нищо не разбирам, че остава. Аз се крия, няма се. Това е фул с народ. Ай, аз умрях. Нищо. Поне от тук почва. Ма не, това е нещо много тегаво това, то нищо не се вижда, всичко е някакво ужасно. Така е. Аз не разбирам дори откъде ме стреляват, сега ще ги пръснем. Кристалчо, поздрави. А тук е Уинс трова, трова с акаунта на брат си ли? Кристалчо ли? Не. Това е брат. Да. Е, да, Уинс трова с акаунта на брат си. Защото Кристалчо пише, аз съм гей. Да. То е истина между другото. Иначе мисля, че тук е добро начало от ляло, а? Да, у мен е знак свете, върши. Гледаш на ООО, се вижда. Ама... Гледайте си ръпара, ръпара. Аз ще ги осветим. Трябва тук после да си поръчам още едно чува. Тук е много е досадно, правя мисли. Направо не се издържа, аз вече съм... 20% хил. Ама хилни се. Нямам с кво. Инди, аз нямам вече. Това таж не го виждам откъде ме. Де, това е отвратително, човек. Що си ги направи толкова сложно? Че я съм на рука. Пиксели, кри. Майгад. Поне да ги виждах, аз нищо не виждам. Виждава. Това шо не умира? Аз се опитвам с дабл акшена да го... Ей, уе. Вие взехте ли тоя дабъл акшена? Чакай, това се сайдва на очите, който беше за Коледа, това беше като инсталик. Какво стане? А добре, а като свете на това ще има чекпоинт, така ли? Да, горе. Да, като пуснем лампата, има има чекпоинт. Някой така натиси в чата някакъв. Е, не мога ли просто някой да изтича и да ги свъртне, или? Не, тело заедно двама трябва, едновременно. Ооо... Стига, да. Дайте да се катериме. А не, аз малко тръгвам. И аз съм отдолу някъде, но... Някъде ми стрелят по кръчета. Горе. Ооо, чакай, че съм на едно кръв изяваш. Докъде? Той е в гръб на покрива. И ми скривате и оглеждате леко по лека. Как по друг начин?
Така, айде нагоре. Аз стоя може това да. Това екшена просто го пръснах, не ми се вярвам. Качваме нас. Да. Дай се криеме за тия стени. Е много тежко. Леко и елегантно. Нищо не виждам. Проза! Аз слоих супер хеви армор. Аз кой имах такова щяга. Че от път някой се стрелял пак, да? Не. Добре, айде, аз стрелям напред. Не, не баци, не дей, че много стрелата. Уу! Да. Веднага нещо ме разпука. Мале, тука няма такова за прикриване. Добре, аз ще пробвам с снайпера да видим вече. Добре. А, там е един. Трябва така си. О, добре, още не убих. Ще да внимай, това ти е близък. Кой стреля отдолу, бе? Другия, отдолу е близък. Къде? А, така. Трябва да отидем сега. Тръгваме? Лека по лека. Зад. Ейт, шит, бастърд. Лека по лека нещата си отидат към бой. А вие ако не си стрели тук, аз като не мога са. Абе, я мини къна. Абе, я умира там. Това там умря. Как се крие мишката? Нема ли да стигаме до тия генератори? Там сме, там сме, тичаме. Да, следвайте в това бързо. Айде, че го един. Ти на ход. Ей! Ей, майко, най-накрая се вижда тук. Сега ще е пълно с хора надолу, да знаеш. Ууу, прогледнах, бац. Аз сега тук вече имаме чекпоинт. Е, сега тук имаме чекпоинт. Това е чекпоинт, ти имаме един живот. Тун. Къде са тея? Те са вътре в къщи, бой. Елотка. Не знам, са отива. Авенджер самолета ли? Да. Той, който е посредат. Да, да, големия. Абе, аз направо се качвам вътре. Е, къде са хората, бе? Ми, те се крият горе по къщата, ама. Е, няма значение, аз защото не ни срещат. Няма проблем. Не се качвам. Кой е шофьор? Чакайте, се качвам. Аз. Да, аз също не се. Качите се на уръдията и... А, добре. Охо, какво става? Чайте. Тук нещата са много сериозни. Тук е тук на другия компютър си. Стреляме с оръдия. Тук е... Чакай. Ай, е. Останавам, че. Нищо, време да изи. Как така умря, бе? Не. Какво? Как така умря? Какво стана, бе? Стига, бе, врата. Съпретава си, но не да трябва да го правим това. Ма какво стана? What? Какво стана, бе? Някой излезна ли? Геликоптера е излетяло, такова гръмно. Е, как така е гръмно, бе, човек? Той излезна от хангара и ми изписа. Геликоптер е гръмно. Да, бе, нали? Какво стана? Аз дори не съм полетял даже с него. What? Димите много сок. Любимия ми шофьор. Ама не, бе. Ти отси? Е, не. Аз дори не съм го управлявал. Не, има сейф. А не, направо се качваме, не, направо се качваме. Качваме се направо. Да. Чакай. Добре, да но да е така, защото... Кай, чакай. Те ли внимател? Ти сто хеликоптер... Ама не бе брат, аз нищо не съм правил, разбираш, то след анимацията директно... Директно ми изписа, че... Излите са, като яре. Излите по-бързо преди да го взриват. Като яре излите. Директно. Ай. Кажем пилот. Аз тук вада ракет. Но ако искате ли да взрива нещо, момче? Няма
Няма ли някакви превозни средства? Който се колко стана дълъг жак сега? Вече е 1 час. Ти нали после си ги правиш, не? Няма проблем, аз нещо ще нарежеш на това. Внимавай да не падне. Добре, аз го чувам, ама нещо не го виждам. Са много отзад. А, да, видях. Не мога да стрелям от опашката. Аз не виждам. Второ там дори не стига. Къде стих? Ти са много вече. А, ти трябва да си на някаква по-ниска височина, да трябва да видиш. О! Обцелихме май някакъв. Сестра не каза да кара ниско. Да, след малко ще кажа, че му го караш. Нова година. Сега леко здравя. Всичко е точно, аз съм пилота 2017. No. Дани се почувства възмутена, че не... О, Дани, ти не си ли фолово на стрима? Ааа... Как ли ти, я се прибрава? Опа, ракети, не, алки ти оттава. О, стрелят ли? Не, трябва ли ти по-низко? А, не. Паста. Това се точно ще да излезе от това. Там. Да. На чекпоинта. Майко. Браво. Готови ли се? Охо, аз съм гол, дали ми, майк? 28 000 лева ли? Да. Нари ми. А, да, Дани, чакаме Диги да дойде и ще приключим. Така че още малко най-вероятно. Ако иска някой малко дойде с мен с хеликоптера, по-бър. Ай, аз ще дойде с хеликоптера. Аз направо си викам Авенджера тук. Ме за какво бе? Те са до нас магазините за... Ами нищо. Нищо да е до нас, защото викам с хеликоптера. Така са милионерите. Така са сериозните играчи. Пикселът тук не може. Е, ла. Аз примерно си фърлям букулка с хеликоптер. Аз си мия чинейка с самолет. С хеликоптер. С перката така. Как ги изсушава. Бам. Умата ли ми спука, бе? Не, какво купи, бе? А къде има снаксове и работи? Е, другия магазин. Са в магазините. Я да видим, тук има ли магазин? Стана тук задръства, бе. Това стана, бе. Не се бутите, момчета. Моля колегата от трета каса да дойде. А тук няма магазин за снаксчета. Е, ли имаш хеликоптер, карай? Добре, чакай, чакай, Саша, и закараш. Ще ви закарам в офиса, там са безплатно. А, аз пари, не за снаксове не давам, в офиса ми има безплатно. А, Коцо, чакай, аз такова. Да, дай, ти карай по-добре, оправя.
Елате в хеликоптера, ще ви закарам директно в офиса. Съм цъкнал пари на тебе. Да, той пари надал. Кой е пиксел, няма ли да идва? Не, остил. Аз пари за... О, Дани ще е пълна лудница, бе. Кога ще ни го бебе, не знам. А, безплатно ли? Добре, що е безплатно. Айде, по-бързо да стане. Ето, що е безплатно. Айде, давай. Айде. О, Дани, да, лудницата ще е пълна от. Шамар да е на аванта. Постригваме елхи. Ова ще дигна лево тук скоро. Почти съм 205. Само 205. Много добър видеоиграч. Да. От най-добрите. 2014-та бях на ESL GTA. Ма какво? Гледай как сме се качили добре в този хеликоптер. Карай към слънчака направо. Ей, бе, там виждам тук. Ей, бе, там е слънчака. Там е... Кога беше мала друга? По-скоро към панчака мога да ви се кажа. Трябва да ги вземем и тях. Трябва да се разходим. Ей го бе, тази страна свети влас, там е слънчето. Ти любима ми море. Ако чуете тук някакви звънци да звънат, казвайте, защото аз съм с 6-4 слушалки, мога да не го чува ди. Ще звъни. Трейлер. Какво станава, що не се приземи? Мейсбанка ли си го купил сам? Не, но ясно. Аз съм в Мейсбанк. Кара бе. Някакви банки ли си купил, момче? Винаги. Добре, вие докато ухажвате моята секретарка, ще стана за преседо. Добре. Ние ще си полафим с секретарката. Ще изземем телефонния на... Оя мелха? Тя ни да, тя ни дава. А подава? Аз съм мах. О, никой ни бейтна. А тук има? Тя ни... Никой, тя ни дава на нас, бе. Той... Там е... аз си отивам в моя апартамент тога. Бейт. Бейт, какво е това? Аз викаме, че изглеждам добре. Мерси. Какво мога да направя? Какво става тук, бе, писти мръжи и наркотици, бе. И шампанско. The bait is real, Нико. Вижте какво става тук, бе. Не бе, не бъзгай бе, печан, но... как ще бъзгаш? Някой иска ли да му сипа по нещо, бе? Enter your office. Чаш пи едно. Къде ти менеш? Аз сипа едно. Ай, тебе ли вкарах, бе? Да. Цак. Така. Я видим, ай, тука някакви пари, някой трябва ли му? Тук мога да шпионираме. Можем ли шпионираме? Можем, да. Looks like your pockets are full. It's general. Mm.
нищо интересно. Върнах се сега, после оставите и някакви снахчета излъм. То няма, не дава. Къде? Е как не дава, бе? Твоето такова не дава. От твоята секретарка е скръмза. Аз разглеждам тук нещата. Еми, явно само на мене ми пуска снахчета. Отточняй така, добре. Да се уточнявам. Мен не ми дава. Ето виж, всичко ми дава, еко. Дори ме пита, сигурен ли си, че не искаш да, още? Да, ти иска още, не ти предлагам. Кадика, сигурен ли си, че... Като ти свършат, ще ти дам още. Тя иска да го нахрани никога, да е добре да му. Какво правим сега? Чакаме никога да... По някой път казва, аз добре, се погрижа за храната, ти свърши, се погрижа за храната. Айде, излизаме. Излизаме, екзит to the ground, to the roof. Аз тук някакви часовници си харесах. Цък, цък, цък! Лил. Дитикс, какво става, баце? Как си? О, господин милионер. Там много. Кво е това, гадно, не? Кой съм долу, ground? Не, аз съм ground. Ние сме лукаут. Близо на фана сграда и трябва да си пием. Са навсякът. Само аз ти, когато стои пиксела съм покрива. Турбо колено, много ясно. Тук какво с кромата вече не става номера? Не мога влезеш. Пак като в хангара трябва да си с оръжие. Стига бе. На това дето набра номера там на това. На малко му мъкнаха колената, като тръгна това нагоре. А, това беше Нико. Ясно. Майко. Аз предлагам в една кола да сме по-бързо стигнем. Да, се чакаме по 100 час. Аз не мога да се кача от това, за кола. Тия неони, какво е това нещо, бе, майк? Пиксена? Всичко наред ли е? Що? Айде, прекараме. Знам, аз не мога да е. Тук има ограничение сега. Така ли аз? Кенива са. Нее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 ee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 
Got Ashley, trust me. I'd leave him disappeared, but the boss, Mrs. Rackman, won't pay us unless we get him. Two teams are gonna handle this. One position on the water tower across the way. Go to tell back sign. The other going in on the ground, getting their hands dirty. How are you going to go over the door? Не, шофьора е по-добър. Най-вероятно. Ай, излезнах вече на пътя, момчето си. Ще пица сега и зим. Диги ми звъни. Ало? Чакай. Машини трябва да отворя на Диги. Ей, Сайдон. Добре. Истинският Диги, брат? Не. Фалшивият Диги? Да. Какво става, бе? Какво ти става един? Чакаме те. Тук съм, давай. Добили сме за екшена. Айде. Айде да влит.
Уууу, Трябва! Той е Нико всъщност. Так, формата. Ние правим, влизаме с петит. Те не са доволни от нашата престина. Къде с другите? Нико, идваме, не, това аз. Идваме с тебе, влизаме вътре. Давай. Айде, другите не знам ние къде. Ние трябва на някакво друго място да отидем. Аз да. Хорсто ли съм? Нико, внимай се. Трябва да се качиме някъде тук. Е, тук бац. Правим ли? Трябва някакви агенти да убием. Правим. Ще убиваме агенти ли, омайк? Трябва много бързо да може такова. Къде си ти агенти, бе? Те идват от тия коли ли, бе? Не, това са нашите коли. Не. Там, аха. Виж тука долу какво става. Нека да идва, бе, бац. Те не могат да се качат до тук. Не, бе, ще трябва да убиеме агентите, бе, бац. Ооо, Дими, сеща се кое е това място, да, бе? Виждам. Не, брата. Много е познато. Това е като свършваш играта, мисля, че с Тревор. И тук имаш една битка. А, да, да. Да, игра я превъртах чак в 2012. Само веднъж? Да, 2005 съм я превъртал. Да, 2000. Аз имам колекционерската версия за Xbox. Кот си имаш фанове от чужбина. Така ли става? Не. Аз толкова високо се качих, че вече не се вижда лошите тези. Да, Нико, гол, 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 че трябва да вземем то. Че е сладен елегантно тук да следва. Гето да сърва и сърва. Чак, чак, О, не, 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 само няма да умираш, печага, заради. Това ти е забранено да умираш. Да. Там някакъв ми се подава като малка крава. Хайде. А те са и това. Идвай, идвай. Камон, бро. Аре, умирите, а какво тича, бе? А кинта, що прилича на Волен Сидеров, аре. Не знам, не знам. Аре, те са безкрайно много, бе. Добре, то агента, що седи и не тръгва, бе? Као далеч са с някакви пожари. Да, трябва да изчистим. Патек. Е, тя пред нас. Не, при ние продължаваме, не трябва просто да убием един. Брат, това не е работа на нас, а къде падна? Кой минава, брат? Това сега трябва хубаво го взема ли? Аз ще го взема, аз ще. Добре, да, аз ще ги чисти. Бронята трябва да си. Какво съм излезе? Аз съм на едно кръв, бе! Аз умрях, бе! Нищо, нищо, имам още един живот. Абе, толкова му стана бъгна. Прай. Те хората, те пиксели, който трябва да убият тия отвън. А, може би да. Да. Чай, че и аз съм на едно кръв, трябва да. Не, скри си, моята скри си. Да, да, ям. Думи, че има чекпоинт. Не, няма чекпоинт, никакъв. Да, няма страшно. Аз в последния момент видях, че съм на едно кръв. Ние вътре сме готови, пичове. Да излизаме да помагаме ли съм, да я знам. То не може. Не, можете, можете, излезте. Не, трябва да го вземаме. Не, един да остане вътре при него, просто. Аз ще стана, няма арма. Добре. Чай, аз да хапна още сланина, Иван. Изяваш една сланина, бац. Ма то няма хора тук, бе. Те са надалече вече. Опет, да бе. За тебе, Нико! Зад мен, не? Е, не. Нико вика, внимайте, внимайте. Ама аз не знаеш, че зад мен има. Аз ще приключвам. Окей. Защото The Wild Dinosaur апирна. И ние трябва да се тъпваме тук и да мърдаме и да местиме. Да правим ремонт. Е, добре. Добре, дай да направим чак да сложим край на това. Това беше всичко от мен, Нико, Пиксела и Дими. Надявам се, че ви е харесало това видео. Ако е така, мога да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, ще се видим скоро в поредната част на хейстовите на Doomsday. Чао, чао от нас!
Чао, чао.